Днес ви предлагам видео, което се надявам да класифицирате в графата полезни, защото ще отговори на въпроса как да изберем монитор. Вдъхновението ме заслепи, след като прочетох статия в kaldeta.com за нарастващия оборот на пазара на мониторите, тъй като хората всъщност предпочитат по-голям екран и комфорта на големия размер, който не могат да получат на лаптопа, а още по-малко на мобилното устройство. Затова и предлагам няколко съвета, с които специално да се съобразите преди да похарчите пари за дисплей. Първо, размера. Ако досега сте работили на лаптоп между 13 и 16 инча, то миграцията на 24 ще ви се стори много добра идея. Размерът остава компактен, лесно ще го съберете на бюрото, независимо дали на работа или у дома. В същото време разполагате с цели 61 см по диагонал, за да обхождате работните си файлове лесно и работата ви да е удоволствие. Говорим точно за това LC i2473. Друг голям плюс на този модел, това са вградените колони Onkyo. Звукът е идеален, чист и префинен. Ще ви задоволи дори за незаконно сваленото филмче от интернет, което ще изгледате с удоволствие, още повече в Full HD резолюция. Още едно предимство, тук имате Miracast технология. С други думи, лесно ще прехвърляте съдържание от малкото мобилно устройство на 24-инчовия екран. Говорим за онези случаи, в които, например, сте отишли на концерт и вместо да гледате живото изпълнение на любимата си банда, предпочитате да се взирате в 5-инчовия екран на мобилния си телефон, правейки записи. След това поне ги изгледайте на малко по-голям екран. Още един плюс, ама това вече сериозно, Flicker Free технологията. Означава, че докато гледате монитора, няма да усещате никакво трептене, от което да ви боли глава или пък да натоварва очите. Ако търсите по-професионално преживяване, не се задоволявайте с нищо под 28 инча и 4K резолюция. Точно 4 пъти повече от тази на LC-то, за която току-що говорихме. Представям ви 28-инчовия Philips Brilliance. Това, което най-много харесвам в марката, разбира се, е факта, че може да накланяте екрана така, както ви харесва. Също да поставите на нивото на очите, което ще ви предпази от прегърбване и умора след работа на него. Всяко нещо, разбира се, идва със своята цена. Ако за LC-то трябва да платите малко под 500 лева, то за да се здобиете с 4 пъти повече резолюция и още 4 инча, ще трябва да платите малко повече от двойно. И накрая, когато избирате монитор, съобразете се с тези три неща. Първо, размера. Не само като инчове, с които ще се чувствате комфортно, но и като това колко място ще заема у вас или пък на работното ви място. Второ, знайте точно кои допълнителни екстри ще ползвате, като Multiview, Miracast и така нататък. Няма смисъл да плащате за функционалност, която после няма да ви влезе в употреба. Трето много важно нещо, сложете лимит на своя бюджет. Иначе винаги ще си представите, че за още малко повече пари ще получите още малко нещо по-добро и в този ред на мисли вероятността да сте доволни от покупката е на практика отрицателна. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако съветите ми са ви допаднали и искате да гледате още повече информация от мен, просто се абонирайте за YouTube канала ми.